falso Perón. Yeah.
Венци, го прави. Благодарим на всички, които дойдохте тази вечер тук. Първо, старшата и новата, разбира се, Петър Хупчев, ще каже няколко думи към всички вас. От сърце искам да ви кажа едно голямо благодаря. Едва ли трудно ще намеря сега някакви думи. Без вашата подкрепа трудно бихме направили това, което направихме за няколко години. Благодаря ви от сърце, наистина. Разбира се от името на целия отбор, капитана Тиво Иванов. Добър вечер, искам така да благодаря от мое име и от името на целия отбор на всички вас за подкрепата. И да се надяваме такава година на още по-добро класиране и всички сме заедно. Thank you.